Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват и за които пишете на нашия уебсайт. Иван Димитров повдига един много интересен въпрос за начина, по който се излъчват състезанията, за начина, по който се снимат състезанията, като пита защо не се използват повече статични камери, които да показват реалната скорост на автомобила. В по-голямата част от предаванията се следи автомобил, който идва срещу нас и с зума се запазва фокуса върху него, върху всички онези събития, които се случват. Дава примери с начина, по който би могло да се излъчва състезанието от любителски кадри в YouTube. Защо продължава да се използва тази вече устаряла очевидно техника в Формула 1 и как биха могли зрителите да поискат да се промени начина на излъчване на състезанията в Формула 1, което да е по-интересно и по-смислено в крайна сметка. Дълга е тази тема за факта, че в крайна сметка от телевизионния екран много трудно може да се усети реалната скорост в състезанията в Формула 1 и защо именно по този начин се излъчват състезанията в настоящия формат на Гранд При. Това, което мога да кажа по темата е следното. Значи, състезанията от години се излъчват от един и същи екип, който е на ФОМ, който реално е на Формула 1 и картината се предоставя на участниците, на всички телевизионни канали, които са закупили правата за Формула 1. На времето повечето телевизии, примерно в Германия, в Австрия, заснемаха картина от съответните състезания, която се ретранслираше в целия свят или в държавите, в които това беше възможно, където можеше изобщо сигнала да достигне. В същото време имаше един период в началото на века, края на 20 век, в който Бърни заедно с Томас Хафа на времето опитваха да направят едно дигитално цифрово излъчване на състезанията, което беше нещо извънземно в онези години, по съвсем различен начин от всички други спортове, които се излъчваха, но това се оказа твърде скъпо. Те продадоха цялата техника, нещата в този момент започнаха да се разпадат и се стигна до тази организация, която има в момента. Едни 40 камиона Мерцедес пренасят оборудването състезание за състезание и практически един и същи екип, даже тази година заради COVID-а и всичко останало, беше и намален този екип, от едни и същи оператори снима всяко едно състезание практически по един и същи начин. За мен причините за това да се показват състезанията по начина, по който това се случва, е свързан първо с този факт, че се прави от едни и същи хора. На второ място с ресурса, с който те разполагат. Значи, ако примерно се въведат нови камери или нов начин на излъчване, вероятно това ще струва някакви пари, които за момента съвсем не са налични във Формула 1, защото знаете, имаше спад на приходите заради състезанията, заради телевизионните права и така натам. Все пак, Формула 1 получи от голяма част от операторите в света за 2020 година достатъчно средства, защото бяха направени над 15 състезания. Повечето договори, които има ФОМ с телевизионните оператори, за да бъде признат един сезон за редовен, трябваше да включват над 15 състезания, те направиха 17. Ако, примерно, в някакъв период от време през пролета и първите месеци до юли е имало неустойки, това също се отрази на общите приходи и не способства за това да се промени картината, по какъв начин сега от тук насетне всеки, който би искал да изрази своята позиция най-малко пред ФОМ, може да го направи. Според мен просто трябва да се потърсят контакти и адреси, по-скоро в интернет да се намерят на ФОМ и да се напише някаква позиция. Едва ли обаче в обозримо бъдеще някой ще вземе сериозно тези критики, че формулата не показва истинската скорост на автомобилите. Може би от 2022 година, когато се променят правилата, местата на камерите на самите автомобили, вероятно също ще имат една нова, по-истинска позиция. Опитват се в някаква степен да дадат по-реална представа за управлението на автомобилите от страна на пилотите, организаторите на предаванията. Мисля си, че това в някакъв така срок, в обозримо бъдеще,
би могло да започне да се променя, но честно казано, предвид най-вече, пак казвам, икономическата ситуация, не мисля, че ще е пак и чак толкова скоро. Просто постепенно, вероятно, ще влезнат по-добри технологии. В крайна сметка технологиите се развиват с такава скорост, че кой знае, след 3-4 години може да успяваме да наблюдаваме състезанията едва ли не с очите на пилота, който е вътре в кокпита, да следим един куп неща и да стане по-интересно. Факт е, че се опитват в ФОМ да дадат малко повече информация, тези графики, които изписват, може да не са съвсем коректни за износването на гумите или за възможността, в която един пилот да изпревари друг или за напредъка на един друг автомобил. Не бих казал, че са най-точните за момента, но все пак са стъпка в правилна посока, за да може човек да се ориентира и в хода на самото състезание, и в техническото развитие. Така че, да, темата е много интересна и аз съм съгласен с това, че абсолютно различно е да гледаш Формула 1 на живо и Формула 1 по телевизията, но все пак живеем вече в 21 век, може би съвсем в не чак толкова далечно бъдеще ще стане по-реална представата и по-хубав самия начин на предаване на състезанията. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.